Проруски кандидат спечели местните избори и във втория по големина град в Молдова. Александър Петков е новият кмет на Бълци след балотажа. С това управляващата проевропейска партия официално загуби двата най-големи града в страната, след като в столицата Кишинев още на първия тур беше излъчен победител също с проруска ориентация. Партията на президента Майя Санду печели вота в по-малките населени места. Очертава се тя да контролира малко над една трета от близо 900 общински съвета в страната. Според анализатори, вотът показва на къде е ориентирана Молдова две години преди изборите за парламент и на фона на стремежа на страната да стане част от Европейския съюз. Този месец Европейската комисия препоръча Молдова да започне преговорите за членство заедно с съседката си Украйна. Thank you.